Здравейте, здравейте на всички. Аз съм Васи. Отдавна не съм ви снимала, защото просто се опитвах да ви снимам. Нямаше какво да ви снимам. Опитвах се да обработвам, обаче не става. В момента снимам от моя телефон и се надявам този влог да го видите се някога, защото просто няма как. Днес е четвъртък, 15. Вчера беше 14 ден на влюбените и бяхме излязли. И седяхме до 12:30, 12:25. Си тръгнахме, но докато се приберем, докато се оправя за лягане, и то стана в 2 часа и заспах в 2 часа буквално, просто някъде и заспах и си викам, боже, трябва да стана за училище, обаче изкъртих и преди 1 час се събудих в 10 часа, но какво да правя, просто няма как, защото аз всеки път ставам в 7 и нещо. В съботата и неделя не се наспивам както трябва и днес ми дойде денят да се наспя. По онзи ден, не на 14, на 13 беше май. На 13 беше. Бяхме отишли за обувки, защото нямаше как. Аз ходех с бутуши. Аз имах маратонки, обаче вече не ми допадаха и излязохме до Немо, един такъв магазин, в който има обувки и гаранция 2 години. Аз за първи път чувам това, после в видеото, ще ви покажа маратонките. Това е подаръкът от мама и тате. Много ви благодаря, много ми харесва, златно е като цяло и така. Между другото ви се извинявам, защото на Коледа пак не можах да ви снимам, нито на Бъдни вечер, нито на Нова година. Исках да ви снимам, обаче нямаше как. Ние на 31 се готвихме да слизаме към баба Стефчо, обаче баба просто ни обърка плана и просто имаше линейка, но все пак гръмнахме шампанското, седнахме, вечеряхме и това беше и си легнахме. Аз си легнах, но после бата Наско дойде, седяха там два и като цяло просто снимане е такова и като цяло ние не празнувахме баш Нова година, но между другото честита Нова година, преди 2 месеца ви го казвам. 1,5, защото сме февруари месец. Все пак март месец гледам да направя, Ради не ми гледа влога, така че той не ми гледа нещата. Мисля да му направя някаква изненада за рождения му ден, но ще видим какво ще стане. До тогава той има рожден ден на 29 март, след половин месец. После идва моят рожден ден на 8 април. Тогава пак няма да мога да ви снимам, защото все пак тогава няма как да такова, но на другия ден ще има видео, в което ще си покажа, подаръците, ще ги пробваме и така нататък, но няма да говорим за по-натам. Между другото искам да кажа, защото ни върнаха вече, може да си връщаме каналите и в На Ради стаята на телевизията, и в нашата, и сега си върнах вчерашният филм, хапнах, много хубава закуска си направих, ама тялото мина. Като цяло сега ще лежа, за да погледам малко филм. После не знам какво ще правя. После може би да поправя тук малко. Малко е тук цъниките и тези.
докато Ради, нали, после се прибере. По-късно си оправя раницата, ще си изкъпя. На допълнителен час съм, между другото, на английски. И трябва да си преговоря някои неща. Ще стане малко по-късно. И като цяло мисля, че денят горе-долу добре ще вървим. Така че, ако ви хареса, продължавайте да гледате. Много ви обичам и ви казвам чао и до после!